Конкретно фетен съм получавал още от, от отбор на ЦСКА. Трябва да сме горди всички диджи, че имаме такива неща запишат в медиите, но за сега съм тренирал на Дунав и нямам намерение да се махам за сега. Пак ви казвам, че седнем с ръководството и ще преценим за тази ситуация. За сега няма нищо.